Какво осъзнах днес? Мислех си, че когато на масата за преговори или на масата за разговори стоят две страни, аз и моят събеседник, в крайна сметка в спора, в конфликта, участваме не само ние двамата, но и нашите родители. Много често, спорейки, влизайки в конфликт, ние съживяваме конфликтите и парадигмите, изобщо моделите, които познаваме от нашите родители. Какво бихме могли да направим, за да останем в една позиция, която е достойна за нас и да излезем от конфликта с достоинство, да излезем в една ситуация на спокойствие и да бъдем удовлетворени. На първо място трябва да простим на родителите си за нещата, които те биха могли да направят по-добре, според нас, но точно в този момент не се е получило. В крайна сметка, те са направили това и са дали от себе си това, на което са били способни в дадения момент. Второ място, да различим собствения си глас, личния си глас, нашата позиция от позицията на нашите родители, защото има разлика. В спора участват двама различни души от нашите родители. И това, което би било най-големият подарък и най-голямата благодарност към нашите родители, това е просто тези страни, които ние считаме за слаби техни страни или слаби техни места, да ги превърнем в наши силни страни. Тоест, ние да бъдем осъзнати в спора, да си дадем сметка всъщност за какво спорим, какъв е конфликтът, откъде идваме, какво искаме, на къде отиваме и че в крайна сметка нашата система, ние самите сме различни, нашата идентичност е различна от тази на нашите родители и не е задължително и не е необходимо и не е желателно да съживяваме конфликтите от миналото или така наречената археологическа работа, да ровим в стари конфликти, в стари драми, в стари неща, които освен болка, освен съживяване на някакви стари и неразрешени конфликти, неразрешени наранявания и уязвимости, всъщност не носят нищо друго. Важното е да живеем осъзнато, важното е да живеем в мисълта си, в стремежа си, в спора, да намерим онази позиция, така че и двете страни да се чувстват добре, и двете страни, излизайки от спора, да имат усещането за win-win ситуация. Ти печелиш и аз печеля.